Здравей, Мария! Добро утро и на нашите зрители! Ами да, последната неделя на ноември обещава сняг. Валежите ще са до вечера и през нощта срещу понеделник, но прогнозата пък е за съвсем, съвсем тънка снежна покривка. А жълтия код е предупреждение за тези, които са на пътя, да бъдат изключително внимателни. А след обед и при вечер пътищата ще бъдат хлъзгави, мокри. Нека да спазват дистанция. Вече сме в, може да се каже, зимна обстановка. Важно е да, да чуят това, това предупреждение всички, които. Които са на пътя. Тази седмица обаче два метеорни потока бяха причина за красиви падащи звезди. Някой успя ли да ги снима, Боби? Знам твоята страст към небето. Да, един от късметлиите беше Франки Лусена, който засне страхотни кадри в Каборохо Пуерторико. Ето, това е видео от преди три дни. На него се вижда ярък метеор от метеорния поток Северни Тауриди. Това са много редки кадри. Човек е имал страхотен късмет и затова имаме възможност, ето тук на забавен кадър, да можем да го видим по-детайлно. Боби, знам, че понякога метеоритите са в... А, метеорите са в Точно различни да. цветове. И всъщност а, на някой от а, тях какво може да видим в тези кадри? Какво, на какво се дължи? Тези кадри ни показват различните им цветове, но какво се дължи това? Ами, Първо да уточним, че една е скоба да направя. А, когато въпросното тяло падне на земята, тогава е метеорит. А ако изгори в атмосферата, както, например, този, който виждаме на кадрите на Франки Лусена, той се нарича метеор. А всъщност на 19 ноември е заснел господин Лусена тези кадри от потока Леониди. Падащата звезда остави ярка зелена следа, вероятно заради съдържанието на желязо и никел. Тоест, цветът на метеорите понякога е различен. Ето това се, вижда се тук зелената дирия. Първо заради техния състав и заради и състава на атмосферата в даденото място, на което те изгарят. През седмицата ти също успя да наблюдаваш метеора. Да. Разкажи ни. Ами да, рано сутринта във вторник, когато бях на сутрешен блок, метеора беше много ярък и прелетя от север на изток. Той приличаше, между другото, ето на този който е заснел а, Франки Лусена а, от преди десетина дни. Когато е толкова ярък, бърз и остава следа, астрономите го наричат болит, точно както се наричат и автомобилите, скоростните автомобили в Формула 1. Красотата на, на, небето Не, каква да и, и, малко знания за, за, нея от теб. А през следващите дни ще е облачно и неподходящо за наблюдение на метеори, за съжаление. Но пък ще завали сняг. Нали така обаче. Точно така.